използвам момента да поканя всички зрители на Music Space 18 февруари. Snap, абсолютно наживо, в Банско. Ретро бал, само за ценители. Значи, само да кажа, годината е 2012-та. Това, ако някой до година си го пусне да не отиде на 18 февруари. Очаквайте легендарната група от 90-те години. Snap, може би най-въртяната група за последните 20 години. С значи, хитове като The Power, Искаш Color ли да кажа, що го казваме това? Rhythm is a Dancer. Казваме го, защото ние ще подгряваме. Така че ако искате да видите Snap и нас, е много добра комбинация. Турбо Би и Мишел ви чакат на 18 февруари в Оримонт, концертна зала в Банско. Това ще има кръг. Специално за концерта на Snap сме организирали кръг от световното първенство по ски. Така че целият елит на ските в света ще бъде в Банско. Чакаме ви. Всички, които гледат в момента и се чуят защо нашия нов албум Слънцето и ти го няма на пазара, причината е много проста. Ние го или го подаряваме, или го продаваме само на наши концерти. Така че ако искате да се здобиете с... Между другото, това скоро излезе, че нали, е така. Направихме едно благотворително търкче, нали, голям търк с пъзели Гери на Гери Дончева. И там продавахме нашия албум. На нашия млъкни малко да кажа, какво имам да казвам. Продавахме нашия албум на наш фен, който така и не разбрахме. Предполагам, кой от щатите беше пратил 2000 лева за един диск на Румен Ценчев. Разбира се, тези пари бяха... Което ни прави абсолютно най-скъпо продавания албум в света на музиката. А иначе, ние се разговорихме, обаче сериозно ще отговоря на въпроса. Ние имаме една поредица от такива песни, които са реалити, които са смесица между мейкинг и видеоклип. Не са точно видеоклип. По-странни са, не се мъчим да ги правим смешните, или стават смешни от само себе си, или не. И там ние не сме важни, ние сме разказвача, ние сме хората зад кадъри, това не сме ние, там има лирически герои, там нещо се усмива, там нещо се чете между родовете и се надявам хората, които ни гледат в момента, да правят разлика между песен на Румъна Ценчев и това, което ние правим в момента. Нашите клипове са тия, където накрая не се женят. Гонят си се бият. Чакайте, в момента имаме невероятна новина, но ще си я запазим в тайна, защото иначе няма да е новина, като пуснем песента. Песен с почти целият шоу бизнес от едно поколение в наша песен. Български. Почти така, нека да завършим с този елемент на изненада и нещо съвсем сериозно по отношение на албума, извинявай. Днеска гледах по телевизията, че Рос Кирилова, нейният албум върви заедно с чифт обувки. Така че не се ли замислите вие примерно с един бански старец да подарявате един албум? Не, не си ползвам презерватив, мислям Си ползвам презерватив. За многократно употреба.